Как се казва тази песен? Алкохолен делириум. Да. Това ми помага. Как ти помага? Директно те светлина в очите. Радвам се. Но ужасно неприятно. Брат, Тарик, един ме, че това не ти е първи избор. Честите нова година! Дебелия крак на Самуил. Гъби. Минерална е. Купена е. Вчера. Аз и домъкна. Имате ли някакви поръчки от магазинчето? Обичайте се. Ние ще върнем. Давай, сайдо. Пием по едно на кораба. Ей! Ара направим на плаща старта. Аз даже банския ми майче в мене. Не ти трябва бански. Знам колко ще четеш. Искате ли нещо от си на морец? Ами ако се седим, че не спадам. Добре, аз нямам. Нещо от Синемора? Но има ли материя? Да! Да! Брегели възможно! Еее! Пико е всичко, което може да продаде. Пико или нещо? На пико всичко е велико. Ей, как си? Добре. Ти как си? Към си не може да се съм. Да. Към си не може да. Ох, ще ме чекали на сега. Ако не тръгнете на кога. Ще изчакаме ли сами? Да. Не ни снима как спим на високо, нали? Не. Бях далеч, не се виждаш. Ме пои други работи да са. Е, бати, ако. Вие там от високото как не се изпекахте. Също сега сега как да знам, да. Аз щях, брато, ама... Никакъв шанс, аз имам хват тук, ли, бе?
Опа! Да, някой на стол. Как гледай го толкова по-питанно. Ам майко. Направи през нощта. На горния хамак беше, нали? През деда. Добро утро. Обръщам се, така е върху. Еми и с малко, когато на масаж ходим за баните с малко. Дело, ме реси, че не се изпикава на хумана. Пак да повядай, братле. Да се радвам, че на тия видео няма да им използвам звука. Ще ходим за баните с малко. Защо? Значи на всички готини видеа, които съм заснела, има някакви простички слабят на заден фон. Може ли и на мен една биричка? Много пари да ги трупаме, само кажи. Все едно, ако нямаш мечти и купуваш вещи без да ти трябва дори. Но защо за много пари да ги трупаме, само кажи. Все едно, ако нямаш мечти и купуваш вещи без да ти трябва дори. Тая песен е правена за кубети. Yeah. За реклама, майко. Да. Yeah. Ами тази, дето я пяхме. Не знам какво беше. Има я и печенката в нея. Да, печенката. Мисля, че клипа е снимана на един. Чакайте, че пуснах клип без да искам по някакъв начин. Сълза за него. Не, ево не е крит, защото пет пъти ми изкърна на скатата да ме изпитва. Ево не, че и писа петица за мен. Не, пет пъти ме. Пет пъти ми изкърна на скатата да ме изпитва и всеки пет пъти ме връща, защото не съм научил. А другия път не си научил двойка. Подобно. И минава другия път и той. Добре, не ме ми пише двойките всеки път. Аз си пиша на ръката формулите, нали, по химия, така само си играм. Ама, къде ти е? Къде това не елка, бе? А, то е клипче, бе, дел. Аз тук се опитам, че го не снима. Ти си тя по химия. Може да го почна от начало, защото... И накрая ме изпитвам и писа. Ето това червеното е за... Не, бе, нашето аз химам. Кое червено? За жалост какво? Едва ходя. А може ли да снимаш, бе? За мигран. Да, ще събираме рукави. Не интересна вратата. Още записваш. А, окей.
се. Аз не мога да се върти се. Какво търся в живота? Не, какво търся да намеря? С лом, тея чашки в лом, но тея чашки ни казват да си кажа нещо. Тея чашки на порък, искреност, но пробуждат ли човечност? Приятел, че не съм те виждал малко пъти, но сега съм кръчма с тебе и споделям общи мънки. Дърпа и от цигарката, кажи за несполуките, ако трябва бръща масата или поръчвам другата. Годините ни греят, снимки запечатали са нашите трофеи. Когато нямахме пари, парите нямаха здрави. Лицата смяхме без преди басейна, беше я зубим. Сега пияни се кладушкаме отвътре, рамо до рамо дружки, които ходят към закуските. Какво ще бъде този път, пица или дюна, че е по-важно това дали ще имаме някакво бъдеще. И остава дно. Тея чашки са зло, тея чашки много. Тея чашки. Тея чашки са зло, тея чашки порок, тея чашки искат да ни кажат нещо. Тея чашки са зло, тея чашки порок, но тея чашки ни казват да си кажем нещо. Тея чашки любов, искреност, но пробуждат и човечност. Татунг, приятно ми. Не го щупи. Как със сигурно съм рада малко. Коко, ще пием ли? Ма не мога да го нагласам докато снимам. Дгис. Не те ебавам. Само ти казах дгис. За да ни сервира два коняка. Той не ни разпитва, той се сеща, че е неприлична нашата среща. Кото животно. Защо снимам клип, боже мой? Много е голямо. Пъни го на листото отгоре. Не го притеснявайте. Името няма да направи. Ааа, качи са! И аз тази гнили стъл. О, той май вижда нещо нередно. Да. Айде. Опа, те искам да направя с зумата. Айде. Някой ще е второ. Не. Сега ако литне на лъжа смея. Дай още едно листо, дай голямо листо. Виж се. Тя аз не знам на лъжа смея. Не знам, ще видя. Ицко, да го пусна ли на една ръча? Това ще умра. Не умирай! Това приземяване не ми звучи оферта без обувки. И тази стълбичка не ми хареса. Как е стълбичката не ми хареса?
Сега се качиш от нея. Накари. Давай. Той избягва. Давай. Той май тръгна на колена, да се пресира. И това радавам още веднъж. Аз май... ще почнем да оправям в палатка. Ти се пусти. Е, трябва да извадим всичките неща първо. Дали няма да е по-опърто да опънем пак палатката от това? Не, никакъв шанс. Достаточно.